Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Detroit Become Human. Също така не забравяйте, че игра играта благодарение на Zombie G, така че линк към нещо може да скрите долу в описанието, а за купувайки я с промокод пакта ще я получите с 10% отстъпка. А сега нека видим какво ще се случи, защото вече сме много близо до края. Също така робота в менюто ми каза, че от моите решения зависи живота на героите. Няма да живеят много, значи. Окей. Здравей, Маркъс! Добре, че си роботи, не ти е студено. Enjoy some time alone. Е, как може да... enjoynеш? Докато си сам. Олеле, мале. Олеле, мале! Ще си седне на ръба! Мен ще ме е страх да отида до това, пак камо ли да си седна. Уоу, смелчага. Браво. Охо. I was wondering where you were. А, тъкно седнах и ти ме секна. Браво на тебе. I needed to think. Ще мислим. I like it here. Еми, да, прекрасна гледка. I come here often. Уу. Браво. It's like being alone with the world. We freed hundreds of our people and they're still coming from all over the city. Those who dream of freedom come to Jericho. Ще направим цяла армия. Те самите андроиди така са програмирани. They all obey me. They follow me without question. And that much power feels good. And scary. Да, така си. All the media are talking about what we did last night. The humans are terrified. They're afraid of a civil war. То май до това ще се стигне. Many of our people were burned in response to what happened. The humans hate us. А, защо? They'll never give us our freedom. Нека бъдем оптимисти. Some of them understand that they can't stop us from becoming free forever. You haven't said much about yourself since you've been with us. What was your life like before Jericho? Мале, настръхнах. Не разказвай историята си, моля те. Оф, ще я разкажа. I was caring for an old man. He was like a father to me. He showed me that humans and androids can live together. Няма да я питам. Where are you going? To talk to the humans. Ще говоря. Мале, какво ли ще им кажа? А как ще им предам съобщението? Ми е интересно. Кой си ти? Хелло? Този е жив? Саймон? Предполагам? Или? Ехо? Да. Брей, запомнил съм някого. Ето я бандата. This is suicide. We'll all be killed, please Marcus. It's not too late to change your mind. Защо само аз съм скачук? We're finally gonna show them who we really are. This place will go down in history. We'll be killed on the spot. That's a risk I'm prepared to take if it means freedom for our people. Олеле. Please don't do this. They'll understand. We'll make them understand. This is the only way. Okay. Започваме да работим. И лека по лека ще си събираме армия. Приятел, вече си от нашите. О, превъртя му мозъка. Ето там. Има още един. Ела тук, приятел, вече няма да бъдеш такъв какъвто си, като гледам си като
някаква стойка, седиш на едно място. Хайде, движи се, браво! Назад предполагам няма нищо, така че отиваме на улицата. Защо не мога да ходя по-бързо? Това ме изнервя. Охо! Ето тук. Тази жена! Вижте как я използват! Да държи чанти! Хвърляй! А така! И тук имаме още един, който е като пазач, мисля. You're awake now. А така. Буден си, момче! Излизаме на улицата. Тук имаме един, натам нямаме, окей. Директно към него. И трябва да блокирам улицата. You're free now. Пусни го! What? Тръгна си. Окей. И сега... Единствено ми остана да блокирам улицата. Как обаче? Просто ще изляза на пътя? Или? О, не. Отключиха ми се още андроиди. Добре. You're free. Та си не може да повярва. Станахме 7. А, чакай, какво? Да. И този отключих. Опа, ръчичка тук, ръчичка там. И... Тези приятелчета сега ще блокират улицата. О, браво бе! Добър си. Така. Нека отворим шахтата. Къде? Ето тук. Отваряме и сега какво? Отдолу ще използват ли? Сега ще видим. Местим я. И какво ще изкочи отдолу? Момиче. А. Тези нищо не си ги спомням. Охо, така. You're free now. Промихи мозъците от разстояние. Мале. Алелуя! И започваме революция. Това ще бъде най-мирният протест, който сте виждали някога. Ето го полицейският андроид. Така, разпознахаме. Понеже знаете, че съм заподозрян. И по новини, къде ли не ме даваха. О, боже, толкова епично! 112 андроида. Така, вече дори само с един клик ги отключвам. Някакъв си грек се присъедини. Аз вървя мирно. Айде още един. Още един и... 187. What? Ето тези там тримата. Опала. Така, тръгваме напред. Не стреляй! Само да си посмял. Jesus fucking Christ. Dispatch is patrol 457. I got a lot of androids down here. Спокойно бе, шефи, нищо няма да ти направя. Hundreds. Thousands of freedom. Freedom. They're marching. Freedom. Yeah, they're marching down the street. We are people. Oh, това е толкова епично. Погледнете само.
искаме равни права. Виждате и някои от хората скандират, дори снимат с телефони. Ама каквото казва това викат? Алеле! И прекрасните полицаи дойдоха. Е, сега стана лошо. Дали ще ни изтрепят? Ооо! Стигнали се до бой. И аз се бия! И кво? We came here to demonstrate peacefully and tell humans that we are living beings. All we want is to live free. This is an illegal gathering. Disperse immediately or we will open fire. А, ти ебаш ли се? We've done no harm. We have no intention of doing any. But know that we are not going anywhere until we have secured our freedom. I repeat, this is an illegal gathering. Чакай малко, бе, как че е нелегално? We will shoot. Нелегално е да си човек. We have to attack. There's more of us. We can take them. If we attack, we'll start a war. We have to show them we're not violent. We should just stand our ground, even if it means dying here. Dying here won't solve anything. Marcus, we need to go now, before it's too late. Та-та-та-дам! Ще се бием! Go! Don't do it, Marcus. Don't choose confrontation. Follow me! Yes! Олеле! Започна се! Оу! Щом така искат, ще има бой. Иначе щяха да ни избият. Предния път оставих един да оцеле и нещо стана лошо. Окей, дизарм. Дънгъра. Дънгъра. Бум, бум. Мале, трябва да бъда много бърз. Джойстика се скъса от вибрации. Еха, манинджа съм само. Това е само за филм, бе. Представяте ли си колко колко много възможност има тук? Един примля. Еми, трябваше да го убия. Все пак убиха и на другичка. Мале. Каква революция само. Оо, разбиха ми канчето. Колко екшън само. Две-две. Съжалявам, обаче аз съм по-добър. Ама и жената ги налага. Опа. Това за малко го бях изпуснал. Не! Атак! Айде, приключи се. Щом ще има жертви, трябва да има и от двете страни. Не може само от едната. Знам, че трябваше да бъде мирно. Обаче хората са изроди. Става все по-бързо. Кълцай, кълцай, кълцай! Защото много знаят. Еми, изпоприключи се. Е, може ли? А, добре, повече са оцеляли. Помислих, че само тримата оцеляхме. И викам от толкова андроиди само три да са оцеляли. Повече сме. Победа! Браво. Плюс за Джерико. Много жертви от двете страни. Но...
Ще се бием. Щом те идват с атака, трябва да отвърнем. Вижте, поне умират щастливи. Да, спечелихме. Както е казано, по-добре да умреш в борба за свободата, отколкото вечно робство. За момента всичко изглежда наред до някъде. Заваля и сняг. Сцената е направена максимално трагична. Минус от към страна на хората. Сега обаче се прехвърляме към Конър. И отново се връщаме при Аманда, която този път седи насред езерото. Добре, тази жена някакви проблеми ли има? Защо да хел е тук? И то съвсем сама. И не се движи, тя ще замръзне. After what happened today, the country is on the verge of a civil war. The machines are rising up against their masters. И? Humans have no choice but to destroy them. Нещо не е заключено. I thought Chomsky knew something. I was wrong. Maybe he did. But you chose not to ask. Ще остана без да кажа нищо. Нека говорим за него. Why did Kamsky leave Cyberlife? What happened? It's an old story, Connor. It doesn't pertain to your investigation. Аха! Той е искал! Той е искал със сигурност да... такова. Да направи англиите... I don't see how that question pertains to your investigation. I saw a photo of Amanda at Kamsky's place. She was his teacher. I expect you to find answers, Connor. Not ask questions. Абе, я! You're the only one who can prevent civil war. Find the deviants, or there will be chaos. This is your last chance, Connor. Абе! You're off the case. The FBI is taking over. What? But we're onto something. We just need more time, I'm sure we Hank, can... you don't get it. This isn't just another investigation. It's a fucking civil war. It's out of our hands now. We're talking about national security here. Fuck that. You can't just pull the plug now, not when we're so close. You're always saying you can't stand androids. Jesus, Hank, make up your mind. I thought you'd be happy about this. We're about to crack the case. I know we can solve it. For God's sake, Jeffrey, can't you back me up this one time? There's nothing I can do. You're back on homicide, and the android returns to Cyberlife. I'm sorry, Hank. Bye but bye. It's over. Но мисля, че Ханки обича Конър и няма да остави нещата така. О, френд! Конър си тръгна мълчаливо. Нека говорим с него. Той не изказа си тръгвам. Fowler's right. Everybody's terrified their android will turn on him. We're on the brink of civil war. So you're going back to Cyberlife? I have no choice. I'll be deactivated and analyzed to find out why I failed. What if we're on the wrong side, Connor? What if we're fighting against people who just want to be free? Така е! Така е! I know we're on the right side. Humans created us. They're our masters. No machine should rebel against its creator. When you refused to kill that android at Kamsky's place, you put yourself in her shoes. You showed empathy, Connor. Empathy's a human emotion.
Да. I'm not a deviant, Hank. I'm a machine. Nothing more. I know it hasn't always been easy, but I want you to know I really appreciated working with you. Plus чита, плюс чита. That's not just my social relations program talking. I really mean that. At least, I think I do. Well, well, here comes Perkins, that motherfucker. Sure don't waste any time at the FBI. We can't give up. I know the answers and the evidence we collected. If Perkins takes it, it's all over. There's no choice. You heard Fowler. We're off the case. You've got to help me, Lieutenant. I need more time so I can find a lead in the evidence we collected. I know the solution is in there. Listen, Connor. If I don't solve this case, CyberLife will destroy me. 5 minutes. That's all I ask. Okay, 5 minut jo, eh? Hi, the hunky. The basement is on my desk. Get a move on. I can't distract him forever. Dobré. Треба да взема ключа. Готово. И сега бързо към архивите. Така. Надолу бяха, нали? Да, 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 бързо, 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 бързо. И имаме 5 минути. Дали ще успея? Нямам идея какво искам да направя. Така, отключваме. I'm talking to you, asshole. Where are you going? Yes, I'm scaring. Yes, I'm talking to you. Нямам време за говоре, пич. Оле-ле, сега тук ще има 1000 архива, нали? Добре. Влизаме. What? Само това ли е? Еха. Hank's password. Ah. What would a hard-boiled eccentric police lieutenant choose? Stupid idea. Idea. It's not Hankish enough. Oh! Obviously. Мале! Каква парола само? Uh-oh. Where is Jericho? Somewhere. One of the deviants that hacked the TV station with Marcus. Oh. Must have known where the deviants are hiding. Да. Той знае, май. Щото помогна. Бързо трябва да го сгубя. Needed 3983. 3983. 9, 8, 3. Ето го! Така. Бързо, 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 бързо. Вади. Така. Отиваме към този тук. И инсъртваме. Хайде, хайде, хайде. Ще живне ли? О, ето го! Мърда. I need to find Jericho. Tell me how to get there. I don't recognize your voice. Oh. You're not one of us. I'll never tell you where Jericho is. Now leave me alone. Try to trick him. Как по-точно? Нещо тук трябва да взема, за да трикна онзи приятел. Статуята. Дневник. Маркъс! Добре, бързо, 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 бързо! We ask that you recognize our dignity, our hopes and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for давай, humans давай, and давай. This message is the hope of a people. О, Боже, слушал съм го друг път. You gave us life. And now the time has come for you to give us freedom. Така.
We ask that you recognize our dignity, our hopes and our rights. Добре. Добре, копирахме гласа. Махаме се от тука и сега вече мога да го трикна. Who's there? Who are you? Имитираме. Everything is all right. Don't worry. Marcus? Oh! Is that you? I tried to reach you, but the deviant hunter stopped me. You stopped him from finding me. You saved me. You saved Jericho. You'll be all right now. I came to take you home. Give me the location to Jericho. We've got to leave now. The location of Jericho? Yes. Yes, of course. Дали ще го измамя? Мисля, че станаха нещата. Marcus? Is that you, Marcus? Don't leave me, Marcus! Не беше Маркъс, съжалявам. I've been dreaming about this since the first second I saw you. О, пак ли бе? Gavin, I know how to stop the deviants. You're off the case. And now, it's gonna be definitive. Този ще му бие. Трябва да се бия. Трябва да се бия. Да му се не види. Гад, такава. Ти му удари няколко пъти. И там какво ми беше направил. Готово. Конър си свърши работата. Looks like someone's been snooping around. Oh shit! Get the alarm now! Yeah, guy. Само до тук ли стигнах? Вау! Погледнете колко неща само е имало да се свършат. Хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Виждам, че вече сме близо до края. Не знам още колко ми остава, но историята става все по-интересна и не искам това да свършва. А ако клипът ви е харесал, не забравяйте да слушате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!